Нараства потреблението на вода в областта, информират от отдел статистически изследвания Шумен. За година консумацията на вода се е увеличила с 2 литра дневно на човек до 81 литра. По този показател обаче Шуменска област е доста под средните стойности за страната от 99 литра средно на човек. Най-много вода употребяват жителите на София и Бургас, съответно 127 и 111 литра дневно. Потреблението на вода в домакинствата, свързани с общественото водоснабдяване, е относително устойчиво. Използваната питейна вода на човек от населението се увеличава от 79 литра през 2014 до 81 литра през 2015 година. 0,4% от населението в областта е на режим на водоподаване при 1,7% за страната. 58,9% от населението в областта е свързано с обществената канализация. Сериозен спад на образуваните битови отпадъци в Шуменско отчитат още от статистиката за 2015 година. Тогава са отчетени 53 000 тона, докато през предходната 2014 година количеството е възлизало на 69 000 тона. През 2015 година събраните отпадъци на човек от населението в областта са оценени на 299 кг при 388 кг за 2014 година и 420 кг средно за страната.